Защото роклята, любимата рокля на майката, е едно отдължение на живота, на възможността да разбереш не само нишката, не само цвета, а историята. Помниш ли кога взе тази рокля? Помня. Помня колко мислих за да я купя, дали да я купя. Защото една рокля не е просто сума. Тя е въздействие, дори душевно, не мислиш ли? Ти за това ми я взе. Ти си взела част от душата ми. И виж как хубаво я нося. Тя не е история на дрехата, тя е история на любовта, на отношението, на уважението, на приемствеността, на грижата, на вниманието, да пазиш тази рокля, защото тя ми е от мама и това вече я прави ценна. Да.